Стъпване на маската. Както можеш. Баба, как се за трапка? Ма се съберете на едно място, че не мога да събера. Атай. Аз съм чивка. Добре, добре. Давай. Давай. Аз съм пак. Баба, как не да трапка ще? Стай, ама както можеш, ма. Хайде. Така ли имам? Що не щеш, мама? Аз искам. Хайде двамата, да? Хайде. Я са фанете се за ръчичка.